Вкусна и лесна закуска с домашно тесто. Необходими са ни домашно тесто, в края на видеото ще видите продуктите за него, лионска наденица или кремвирши или някакъв друг колбас по ваш избор и яйца. Замесваме меко тесто с брашното, маята за хляб, яйцата, захарта, солта, леко затопленото прясно мляко. Покриваме тестото и оставяме да втаса за около 30 минути. След като тестото вече е втасало, го поставяме в тавичка, в която ще печем нашата закуска, като не добавяме повече брашно. Тавичката предварително я намазваме с олио. И разбиваме две яйца, които смесваме с лионската наденица, която използвам аз в случая, на малки парченца. И печем в предварително загрята фурна на 180 градуса за 45 минути. Необходими продукти: 1 кг брашно, 2 яйца, 400 мл прясно мляко, 30 г олио, мая за хляб 20 грама, сол и захар. Това е за тестото. Желая ви добър апетит и до нови срещи!